Когато става дума за роби, известно е, че е имало такъв строй, робовладелски. Начинът на живеене в тези години, векове, се е определял от най-богатите хора, които са били робовладелците. Така е и днес и при всички строеве. Начинът на живот в края на краищата се определя от най-богатата в даден момент исторически върхушка. Така е и днес. А най-революционна, най-свободолюбива и готова да жертва живота си за свобода е най-унеправданата класа, тая прослойка от населението. Така са се заредили роби, робовладелски строй, крепостници, крепостен строй и вече нашия съвременен капиталистически строй. В наше време добре е да знаем, че пак най-богатите определят как да се живее в една или в друга страна. Или в цялото човечество като цяло. Най-богатите искат да има глобализъм и те да определят, те да дирижират икономиката и начина на живот на всички народи. Но точно в този момент се появи и продължава да расте последната прогресивна класа, която още не е осъзната, че е класа. И че тя трябва да промени този начин на живот на капиталистическия свят. Това са творците. Творците във всички области и на изкуства, и на науки, и на прилагането на науките. Те наричаните създатели на високи технологии. Те са хората, които правят богатството. Не капитала, а разумът, науката и тяхните приложения. Но приложенията на науките те правят новостите. Изобретателите, откривателите. И ако те се осъзнаят, че трябва и да управляват света или най-напред своите собствени народи, може да се надяваме, че на планета Земя ще настъпи разумен начин на живот. Защото най-разумните, най-способните, те ще управляват. Те трябва да управляват. И собствените си народи, и планета като цяло.